средата на 17 век светинята намира покой в Молдова, в столицата на княз Василий Лупо, Яш, където са и до днес. Света Петка е най-популярната българска светица от векове насам. Тя е духовна покровителка не само на Велико Търново, но и на Троян, Габрово и Видин, където за кратко или за по-дълго време са престояли светите и мощи.